Така. Здравейте, хора! Започваме нова сесия с играта Jumbo. Като сме в сайта на Palmsbet, aka Палмичката. Ще видим какво ще играем. Мисля да наблегна на... Лесно! Лесно, ама не е лесно. Ето Радослав пак. Не знам дали сте забелязали, хора, но всеки... Лесно. Лесно бе, човек. Оп. Не щеш? Всеки път, като почна сесия, дори вече може би четвърта подред сесия, не подред, ами четвърта сесия като цяло, ми пише Радослав в началото. Всеки път тогава ме оцелва. И не трябва да забележаш тези сесии тогава дали са печеливши или не са, за да разберем Радослав Аджаба носи ли ни късмет, не ни ли носи късмет. Дано тази сесия ни е накадем той и да, ще видим какво ще стане. Айде, скъса се да го въртиш. Арес Джамбо. Няма го Джамбо. И така, нищо не можах да се изкажа от толкова въртене. Стискайте палци и пожелайте късмет. Малко джамбота тука, нареди ги горе-долу приемливо, 24 лева си писа, доволно, върна баланса и я мъчим за скатер, скъсва се хора да го върти. Айде бе, джамби! Браво бе, джамби! Така, хора, хвахме скатер. Всичко е точно, доста държа. Сцепи се да го върти, ви казвам. Сцепи се да го върти. Хубавото е, че от цялата работа изяде 13 лева за скатер, което си е супер малко, но доста време я поиграх. Наистина доста време играх. Важно. О, 5 вратки. О, не, 8 вратки са май. О, да, супер. Айде, имаме още един скатер де факто. Май за първи път или ще излъжа. О, джамбота. Колко е това? О, 32, 33, да. Якото е, че ги връзва навсякъде. Точно това ми. О, още 5 вратки. Това ми харесва, че ги връзва навсякъде. Не чакаме линия. Както на повечето от този тип. Джамбо. Един път ми нареди екрана. Нареди ми екрана да видим какво става, бе. Тук въобще не мога да си представя между другото как плаща тази. Оу, антилопки. Това е антилопа, нали? Да не бъркам животното, че в коментарите после се ме ядете като бъркам нещо. А каква си антилопа? Газела. Ще ти пръсна дисплея и панела. Не мога да не минем без песен, хора. Но какво направя като кажа една дума и веднага ми идва песен в устата. Ой, девятки, гледай бе, една девятчица трябваше там накрая. Ще застане готино. Хайде само без празни, ако обичаш. Хайде още антилопки нещо, екранче антилопки, ще съм супер доволен. А каква си антилопа? Газела, ще ти пръсна дисплея и панела бе. Такава сочна. Как да не опитам? Огледалното по цял ден питам само като те докопам и си гарантирам да те клепам и сеждам попивам. А каква си антилопа? Ей! Това да е скатер, хора! Преминахме в песен! Ау, изложи се! О, спрях си го! Добре, че реших да го спра, защото... Винаги трябва след като ми е дескатър и ако завърти след това, винаги трябва да го спра. Никога не ми го дава след това веднага. Но като си го спра, сякаш ми се е случвало, не знам. Поне така си внушавам, може би, ама да я знам. Сега, между другото, се замислям... Оп, тук май ще стане нещо. О, и зебрата е вързал. 50 лева поне? 31, добре. И толкова да е добре за двоен, за втори скатер е супер. Това ви казвах, че много пеяви хора и в живота си покрай канала съвсем го разбрах наистина. То постоянно ме напира на песен бе хора. И хората наистина са казали, който пее зло не мисли и аз така си го усещам. И мисля, че е абсолютно верно.
Направо съм ходещо радио. Пък ако ме чуете в колата сутрин за какво иде реч, просто ви е бедна фантазията. Така, кеш кемел. Бонусчето с кактуса. Повече харесвам скатера, който е. Но и това бонусче няма да го върнем. 10 врътки. 8. А, добре, второто по сила е супер смех. Само да няма празни много. Тя като цяло не прави особено празни. И то пък да не кажа. А, добре. До половината празни. Няма ми е мръсна остата, защо го говоря това нещо изобщо. И хем, и чуждестранни стримъри съм гледал. Масово, когато хванат скатер, мълчат си и нищо не казват. Аз винаги трябва да го изкоментирам. Не знам какво ще стане, ама винаги. Ей, този скатер може би ще даде. Знаеш ли, аз играл съм преди два дена, играх, нищо не писа, сега ще даде много. И так, винаги имам някаква нагласа за скатера, като го хвана. И винаги си го казвам. В повече случаи се оказвам врачка, в повече случаи лош вестоносец, но те я знам. Аз така си обичам и ми е кеф. Напълни екрана. Няма го напълниш. Колко даде общо, че не видях? Това какво идва? 3.51. 14 лева. Малко бонус. Че 5 лауда, добре. Е, това е играта, която мен си ме е заребила. Дед ви казвам, тук се закачих на тази игра. Тук мисля да поостана още доста време, защото искам да я видя максимум бонусите. Ай... Ужас. Панахме из катера, хора, сега ни трябва някакъв як символ с хубави врътки. Не знам дали ще виждате цялото колело. 4 врътки и пак 5 лауда. Повече лаудове дай. Има 10 лауда, което може да си представите, ако се паднат 10 лауда с доста врътки, то почти цял екран лаудове. Просто си е лудница зверска. Много потенциална. Много потенциална, вече избягвам да го казвам. Коя игра е потенциална и не, но ви казах... Но ви казах... Наистина потенциална ли е играта, вече ще го казвам. Просто тази е супер. Аз лично много я харесвам. Нещо не ще да ги наредите с 5 лаудове като хората. Айде хот спин! Трябва да измисля галено име, не става да й викам така. Спини ще й викам. 34 лева. Добре, ще я помъча още малко. Пак даде бонуса, хора. Принципно не е от най-лесните. Айде повече врътки и нещо, което не сме виждали. 9. 6 мистери, което е някъде по средата, но пак не е нещо особено. Иначе има Wild Reels, прави цели редове лаудове, това и онова. Сега мистерито прави 6 символа хвърля и всяка врътка са различен символ. Най-якото е, ако се падне примерно символ лауд или диамант, както се беше паднал, но да го върже. Малко лошо място ни избра. Трябваше така отпред да ги нареди, но абе, ще видим. Ей, сега камбанка няма. То пък нищо не ще да върже. О! Диамант лаут! Глед как заби сега. Добре, лаут ли ми е. Супер! Браво, спини! Добре, седмица върза. Браво. Диамант върза. Две петици диаманти върза. Добре. 100... Да, 100 екс го има. Въпреки, че не знам, защо очаквах малко повече. Но идеално е. Просто си идеално. Сега вече ще се играе малко по-спокойно. Само... Има така на петица ги нари... Пак е бигуин, ама. Какъв потенциал имаш с тая врътка? Нищо, пак добре, че диамантите пусна. Продължавам я.
Оспри! О, това не съм го хващал никога. Е, къде е там отзад? Добре, пак върза нещо. О, това ще е много яко на скатер. Ако даде повече врътки, така с 3 лауда, супер лауд рилс. Това ще е много добре така. Хайде пак бонус. Дай пак да го видим този бонус. Трябва го да тебе. Айде нещо... О, добре, мега рил. И това не съм го виждал. Поне си мисля. Не, виждал съм го, да. Оп. Дай до... Една седмичка долу трябваше. Една седмичка. Добре. То, тази игра май, между другото, мога да я кача отделен клип като ревю. Нещо този род. То май видяхме почти всичко. Само синк. Да. Хванахме колелото на The King. Колко беше 11, 14, 15 колело. А, значи целият екран беше за най-якото колело. Целият екран още не съм го виждал. Въпреки, че доста съм играл, виждате и доста съм е качвал. Добре, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9. 11 ни трябва поне за второто колело. 10. Айде още едно за второто колело поне. Там паричките са малко по-големи. Добре, имаме второ колело. Айде трето колело. Никой не си ме вкарвал в трето колело. Оу, айде пак. Айде по едно, по едно, по едно. Супер сме. Ох! Ох, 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 айде бе! Ах, гледай, а, не го даде. Що си помислих, че ми го даде? Но и второто е добре. Колко е най-голямото? 25. Ние сме на лев, което е 100 лева, ако се падне най-голямото. Ей, как? О, 12,50, 50 лева, добре. Ирел Петров. Кой? Ирел Петров. Кой? Ще я мъча и за скатер, защото скатера си го харесвам определено. И да видим какво ще стане. Така, само хора се включвам да ви кажа, че влязох на казановата, не ми е давала скатер от доста време. Наистина май откакто хванахме у нея 100-те врътки, ако помните, от тогава май не съм виждал скатер. Въпреки, че много я харесвам, всеки път влизам, давам им по някой лев, но този път мисля да й дам малко повече, до към 130. Не знам. Мисля, че трябва да е. Скъйте палци, защото наистина много искам да го видя. Убеден съм, че ще го даде просто. О, добре, браво. Хора, хвахме скатер на Bells on Fire, Ромбо. Много ме кефи между другото тази игра. Прилича на Айавра. Даже май е почти същата. Средния лаут си е рил. Оф, средния лаут си е рил. Средния рил си е лаут. И нали, надяваме се да се падат още лаудове на второ и на трето място. И да даде допълнителен скатер. Ама нищо не стана. Ужас. И трета. Айде, пати, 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 пати. Аре, бе, пати. И няма пати. Ау, тая успя да ме изнерви, хора. Тая наистина успя да ме изнерви. И хора, последната игра, която играе е Vampires. Тук в тази сесия определено направих грешка. Защото на патката дадох и повече отколкото трябва. Но просто не знам дали знаете... Ооо, айде, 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 айде. Не знам дали знаете, но кога... тя се сцепва да го върти. Ама сцепва се и това изнервя до... Ооо, айде, айде. Аре, о, добре, даде го. Чакайте, може би не сме приключвали. Стойте, не мърдайте. Хубав знак. Та искам да е цял. Мъж, жена или дворец? Дворец, супер, доволен съм. Поръчах си го. Само нещо да вържа. О, о, мацураните, мацураните да бе. О, добре, мацураница. Върнахме се в играта. Върнахме се.
Айде още така. Добре, бърза. Добре. Върнахме се в играта, определено. Тази, между другото, за пореден път май ме връща в играта. Доста често би се случвал с последните пари да дойда тук и да си ме дигне пак обратно. Чудо на чудесата! Ама казвам ви истинско чудо на чудесата, защото тая игра изобщо не я харесвам. Дигнаха на лев 60 и го даде. Тук изобщо не знам какво трябва да се падне. На мен най-силният ми скатер, казвал съм винаги, май 10 лева на тая игра. Така че не очаквам абсолютно нищо. Символ, нямам предпочитания, каквото иска да се пада. Та един път да е, един път да е. Всеки път като играе, всеки път ти казвам, един път ми се разпиши. Бре. Ама то от 4-те скатера имахме, чакай. Аз мислих, че това го писа от една врътка. Добре, има цурани пак. Хептен се върнахме. Добре, супер. Мислих, че сесията е приключила. Че и продължава. Ти какво ти стана, бе? Как? 1000 екс ли писа това, бе? Това не е... Абе, това не е 1000... Това е 100, бе. Това е 100 лева, бе. Чакай, че докато... Не, викам, тя писа 1000 лева, викам, как четворката пише 1000 екс? Тя са дигнали тази игра, аз да не знам. Чакай, ми стана странно. Да, с тези кредити малко обърквация, май някой път да ви кажа. Хора, хвахме скатер на Cool Diamond двойката. Малко труден скатер, бих казал. Вътре в скатер е труден, захващане не е чак толкова, но вътре е... Зор! Четворка диаманти. Те пък нищо не пишат. Тук нещо по 3 ли беше? Какво беше? Въобще не помня. Не ми хареса. Те пък малко пише тези диаманти. Какво трябва да стане, че тук да пише малко повече тази игра? Нищо, пак добре. Имаме да играем. Че лесно го даде. Това пък изжено го очаквах. И то на лев и 20 го даде. Видях, че предния път съм играл на 80, сега директно е почнал на лев и 20. Направо чудо. Малко с лесните скатери. Някой път. Да. Някой път като този път. Лесните скатери някой път. Хич ги няма. Супер, хванахме скатер на Diamond Cats. Знаете, любимата ми Аматик игра. Много си я харесвам. И първа врътка 2 лауда. Ай сега и посредата един. Само не дай празнички. Знам, че можеш. Пусна 2. Първата врътка. И приключи с лаудовете. Малко трябваше. Помните, знаете ли? Не, аз май окачих в яките моменти. Цял екран ми даде от зелените котки. 300 лева си писа, 300 екс. Голям кеф беше. Много си я харесвам. Много чудеса тази сесия, да ви кажа. Хващам скатери на игри, които не съм хващал скатери от много време. Само казановата дет не го даде, толкова бях сигурен за нея. Чах сега един тази, какво ще направи. Тази малко и тя е малко проклета на моменти. Вау. Така пича бърз. Добре. Там да седим поне на 300, така да си поиграваме. Да не сме без хич. Хора, влязох и в Red Chili. Включвам се само да ви кажа да знаете, че я играя. Защото между другото тази игра ми я препоръчвате страшно много. А пък аз никога не мога да ви я покажа сесия, защото скатера просто не го хващам. Така да си знаете, че играя, мъча я. Сега надявам се този път да го хванем. Мисля, че трябва да го хванем, да я знам.
Е, надете линка за сливаци, дай бе. О, добре. Ау, ау, ау. Камбайните по-хубаво. О, добре. Добре, върнахме се над 200. Много почнах да играя между другото тази игра. А от мисия мисия невъзможна. От шададе ли нема ли много плодови игри между другото почнах да играя. О, добре, лимончета. 188, 20, 208. Така, край хора. Вижте какво направихме. Дигнах ги до 300, смъкнах ги до 30. Пак ги дигнах до 300, сега следователно пак отиваме към смъкване. Предпочитам да си взема някаква горница, отколкото да си ходя на чесън. Наиграхме се, доста скатери видях. Горница има някаква, така че аз съм си доволен. Само да си смъкна на другото левче. Къде ми отиде бе? Ей го. И това е хора. Благодаря ви, че за поредна сесия бяхте с мен. Желая ви късмет и успех и до следващия път. Хора, ако искате да се абонирате за канала, може да го направите след като цъкнете върху кръгчето, което ще се появи след 3, 2, 1. А отясно може да гледате останалите ми клипове. На всички желая късмет и успех!